мили хора, днес ще си направим здравословен течен шоколад от малко странни съставки, но ще видите колко е вкусен. Значи нахут, форми и какао. Нищо друго. И един блендер. Гледайте. 200 грама нахут от бурканче, консерва, каквото си намерите, го слагаме в купата на блендера. 60 грама паста от форми, вие може да ползвате и форми, но почистени задължително от постилката. И няколко лъжици какао не подсладено. Аз ще сложа, да кажем, 3. Може би 4. Нека да са 4. Така. И сега блендираме всичко. Мили приятели, забравих да ви кажа, една от съставките изпуснах и тя беше прясното мляко, за което се извинявам. Но 100 мл прясно мляко. То иначе няма как да не стане консистенция на шоколад в крайна сметка. Та, продължаваме с мляко. И така, ето го нашият шоколад, който е напълно здравословен и мега вкусен. Ами, този шоколад може да си го хапвате на палачинки, на оризовка, на хлебче, на каквото си пожелаете. Бон апетит!